Здравейте всички! Аз съм DevilBG и днес ще направя трети епизод на 8 Ball Pool. Миналите два епизода долу-горе се получиха както трябва. Две победи, поредни. Стига ми. За да не се повторя както миналата грешка стана, искам да се сменя цвета на масата. Си го сменя на нормален. Така. Реших, че следващия епизод, четвъртия епизод, ще го правя по-късно. Ще снимам 3 епизода на Jetpack Joyride. После ще снимам 3 епизода на Super Mario. После пак на Билиард. После пак на Jetpack Joyride. И после пак 3 на Super Mario. И така ще ги редувам по 3 по 3. Ще играя за 50 точки. Че не ми се рискува сега да давам 100 точки. Защото така, не ми се рискува. 11 ниво. Шарфа. Аз съм 10. Не е честно. Искам да е честно. Какво да кажа? През това време, докато чакаме моя опонент, може да ми харесате клипа, да се абонирате за мен. Добре, значи няма да играя срещу тоя, защото връзката при него се е разпаднала. Така. 10, ари по-бързо е, че времето тече. По-бързо. Така. Това път надяваме се връзката да не се разпадне срещу 10-то ниво. Така май беше пък. Ей! Каптен Тимо, on duty. Така. Аре, защо толкова слаб удар не умрях да го оцеля? Защото не ми са цели. Как си го казах? Тоест няма фъка. Интересно ми сега само... фъка ли бил? Ами, шанс да е мърдал. Сега няма да го вкарам. Ще го вкарам. Ей! Няма да го вкарам. Ще го вкарам. Ще го вкарам. Вкарах го! Влези навътре! Тук е малко вероятно да влези, ама... Що да не се пробвам? Влези, бе! Е така, като си прав. Сега искаме така го направя. Фак. Нищо. Не трябваше толкова силно да го удрям. Да, то с моя фъка. Тук е. Найс шот. Аре, удре. What the fuck? Добре, това втора лесна победа ли ще бъде или? Фак. Няма вкарам черната. Ще вкарам нея. Не, аз пък. Ще вкарам негова. Ще вкарам малко негови топки.
Нещо мишката сигурно му се бъгва. Той черната ли иска да вкара? Добре, то си е добър. Ако иска. Малко вероятно така да я вкарам, ама може и да се опитам. Така, сега. Клипа вече... Така. Добре. Значи... Опа. О, фак. Влези навътре. Сега въпрос е... От тук няма как да я ударя, защото има фал. О, фак, има фал. Добре, то значи нещо ми се дава. Добро jutro, пиянице. Добре. Или интернета нещо му бъгва, или мишката. Който си е про, си е про. Или късметлия. В този случай не мога да определя. Така. Сега. Тук. Омага! Що така гадно мазно се удари. Добре, то с троли. Вече знам, че той троли. Сигурен съм на 100%. Или троли, или не може да играе. Или изпробва някакви шутове. Ко прави тос? Така не. Не. Защо? Защо ми го причиняваш? Ко сега? Аре стига, бе. Как може, бе, бат Георги? Задушавам се. Нещо много почнах да се легая. Трябва да се стегна. Добре. Той ли иска да троли или на мен така ми се струва? Не. О, точно по средата. Ето го. Това е той. Това е епизода. 8 минути епизод. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, оценявайте и се абонирайте за мен. И това бях аз. Довиждане.